спокойно ли фермът на ЦСКА? Сега ще бъде група, може ли? Б група, може ли ЦСКА да участва? А Б група, В група ще играем. В В група, спокойно ли сте? Ли всичко с нови стърнявски щаб? Кое да му не е наред на ЦСКА? За феновете, те бяха пред дилемата, господин Бошков се отказа. Това добре ли?